Първият етап от големия балкански маратон започна. Стартираха в затворен маршрут 17 автомобила, 15 от които българско производство. Валентин Бонев с кола Булгар Алпин номер 3 син цвят е с видим аванс около 10 секунди. Спринтът му е неудържим. Публиката е на негова страна. Всички искат той да спечели. Да не се повтори случая с голямата награда на София. Води Валентин Бонев. Той има аванс повече от половина обиколка. Ако Бонев запази предината си, ще бъде първи. А това е един отличен старт към крайната победа в големия балкански маратон. Да и последователният ред е: първи Валентин Бонев, Булгар Алпин номер 3, втори Тони Бараков, Булгар Алпин номер 1. Изтече повече от половината от състезанието. Бонев неудържимо води. Втори пристигна Тони Бараков. Пръв е Валентин Бонев. Той бие всички с повече от половина обиколка на скоростното състезание. Балканският автомобилен маратон, който в основата си има